Откъде сте вие? Кажете. София, от София. С какво се занимавате? Има ли значение? Добре, кажете ми, какво правите в Пловдив? По работа съм. Как ви се струва тук? Често ли идвате? Ами, честно казано, търся една улица и така често идвам. 2-3 пъти месечно. Вие си живеете в София, нали? Да. Каква е според вас разликата между София и Пловдив? В какъв смисъл? Не знам, как ви се струва тук този град? Как върват? Спокоен. Не е като лудницата в София. Не е като лудницата в София. Аз пък много хора по главната. Мене ме хокаха скоро във Варна, пак така разговарях с симпатична жена като вас. Тя пък ми се накара, че съм бил софиянец и всичко било за нас, а пък във Варна нищо не се е случило, защото аз съм бил виновен. А пък ето, вижте вие как казвате, ми тук е приятно, спокойно. Приятно е, да. Да, иначе да ви попитам така, как ви се струва живота, на къде върви нашето отечество? Върват ли ви нещата? Надявам се към нормалност да върви нашето отечество. Моите неща лично върват. Това е тая нормалност, не ви разбрах. В смисъл, има някакво съотношение, има някаква ненормалност ли? Има някаква ненормалност. Какво се състои тя? Повече човек трябва да си гледа работата и по-малко да се занимава с странични неща. Какво разбирате под странични неща? Според мен е да политиканства и някакви такива. Ако всеки си върши работата, може би ще станем нормална държава. Така смятам аз. Това не е ли един сравнително сложен процес? В смисъл такъв, хората трябва да бъдат и оценявани за това нещо. Че примерно се стараят в работата си. Това, че често пъти не се случва. Едно младо момиче преди малко студентка, знаете ли какво ми каза? Че тя и да... Че бъдещето минава през връзките, че тя дори да учи, каквото и да прави, ако няма връзки, този живот няма да получи нищо. Аз пък ще ви кажа следното нещо. Аз съм дошла тук да си търся мениджър за офиса на нашата компания в Пловдив. Това е вече 6-ти месец. И не може да намери? И не мога да намеря. Защо? Ама вие кой знае какви изисквания имате? И, честно казано, снижавам ги вече всеки изминал месец. И много моля това да не го излъчвате. Не, защо това е окей. Нито споменаваме фирмата, нито нищо, но е много интересно, че 6 месеца търсите менеджер за офиса и не може да намерите. Толкова престижна компания. Аз същевременно тук да ви кажа, разговарям масово с хората и като работа няма. Всъщност работа има, но на никой не му се работи май. Добра заплата ли предлага? Да, добра заплата. И пак не иска. Престижна позиция. И пак не иска. Не им се работи очевидно. Добре, чудна работа. Добре, благодаря ви. Аз ви пожелавам да успеете.